Какво питам? Питай, аз съм за това тук, заповядай. Ай тук продавате ли телевизори? Продаваме, разбира се, най-различни марки. Не марки. Я ищам телевизор. Добре, телевизор ще предложа, просто различни имена имат телевизорите. Това искам да тъсасете, дядо. Хайде с мен ще ти покажа какво имаме. Хайде си. Хайде, ще ти направя консултация. Добър ден, Колчо. Добър ден! И ти ли си по-тук? Че ми е дойдах да поразгледам. Да. То главно по разглеждане с твоя въобще. Айде да видим. Да, че купувам, бе. Айде да видим кога да съм жива. Чудата до пенсията, това радостта. Това са телевизорите тук. Има големи, тия са си българска марка. По-малките са по-евтини, по-големите, ти ги знаеш тия работи, какво да ти обяснявам. Моите майца едните са по-големи, пък другите по-малки. Защото има различни видове телевизори. Тук има още по-малки. Тогава, Анджеке, тя деца по-малки, по-маличко струва. Че естествено, че е по-малки. Добре, да те питам, сигноти ми са порачили на мен. Имате ли... Кой че е порачал сега, ако е завнукан от тея? Да, жена на си. Що ме жена? И жена на това и вроди, аз съм се консултирал. Добре. И ми са казали на всяка цена да си купим цветен телевизор. Добре. Имате ли майци цветни телевизори? Имаме, разбира се. Що ми имате? Дайте ми тогава един зелен.